Така хора, тръгнахме за София, сега само само да отиде до магазина да купим нещо за мача и първо ще се разходим из София, тъй като ще отидем до Мол Парадайс и после ще се върнем тук. Не ще се върнем, отиваме до Мол Парадайс и ще минем вече към колко часа отива. Тук ще прочетох в портал, може би ще ви излезне снимка сега. Ето, както видяхте, ви излезна снимка, от която пише към колко часа да сме на стадион. Може да я прочетете, може да спрете видеото на пауза и така да я прочетете. А сега хора, вече като тръгнем за по-нататък за София, защото ние сега сме в село Ветрен дол. Минаваме през Септември, за Окучене и там надолу през едни села. Като се качим на магистралата, просто ще се включим, ще ви покажа етапи. И така хора, до след малко. Така хора, вече сме на магистралата. Ще влизаме в тунела и затова почнах да снимам, защото влизаме от тунела. От тунела. Опа, чакайте. Между другото вече сме в Софийска област, в тунела. Да, аз и друг път съм влизал. Сега няма обхват от радиото, защото е затъмнено. Да, ето, как изглежда. Ние имаме още час до път до София. Сега ще снимам точно до края на... И така, вече, опа, излязна от тунела. И хора, вече като сме по-натам към София, аз ще се включа отново и така ще продължим клипът през час трета. Така хора, в Мол Парадайс сме, на минус 3 етаж. Удницата е пълна просто. Едва с стати. Не знам телефона да гледа всеки факчер тук там. Сега тук ще вървим точно в края. Мола просто е голям. Тачи реши просто да влезнем в паркинга, защото отвънка не можахме да намерим места. Да, хора. Ето, само погледнете. Стара Загора такова нещо няма. Сега влезаме. След малко влизаме в мола. Или иначе. Тате, влизаш в кадър. Нищо, не върви сега. Ако не си ще цялото време да снимиш. Да. Значи хора, сега тук... Височината на тавана е 1,70 м. Сега тук май долу, на първия етаж, има била. Не съм много сигурен. Но да, влизаме за първи път в Мол Парадайс. Айде. Чао. Така хора, наядохме се вече в мола. Ходихме до магазина на Санди Хебет и както виждате си взех гривната на Санди, Стела и Криси. И си взех тетрадка на APG. Аз взехме за сестра ми също една гривна. И тетрадка на Сандев, на Стела и на Криси само. Сега хора, сме на изхода. В мола стадиона има още 12 минути докато го отворят. Моят приятел се е снимал с едни стилеа, не знам как се пише точно в YouTube. Може би ще ви излезне тук някъде. И да. Сега, като отиваме към стадиона, да, ще ви покажа когато паркираме, защото няма да е категорично да снимам, когато сме такова. Когато влизам в стадиона, защото ще е пълна лудница. Влезнем ли в стадиона, аз просто почвам да снимам и това ще означава начало на матча. И да, хора, аз казвам, искам 3 на 2 за България. Да, знам, че Десполов е контузен, но искам само едно от нашите. Да спънат Ямал и да го контузят и да не може да не играе. Това не са хубави работи сега, как? И да, значи пожелаваме успех на България. До някъде да, знаем, че ще загубим, но както и да. Айде хора, значи след ето това ще ви излезне стартовия състав на Испания. Така че вижте го стартовия състав.